На 10 октомври се очаква еврокомисарът по вътрешните работи да предложи България да влезе в Шенген и по суша. Това обяви ръководителят на представителството на Европейската комисия у нас. България и Румъния се надяват отпадането на граничният контрол към Шенген да влезе в сила до края на годината. Всеки ден, в който сме извън сухопътен Шенген, бизнесът търпи загуби. За шансовете ни да влезем най-накрая изцяло в Шенген, ще говорим сега с бившия заместник вътрешен министър Филип Гунев и Виктория Славчева, която е главен експерт юрист в юридическата дирекция на Българската търговско-промишлена палата. Към вас, госпожо Славчева, доколко има голям проблем, че не сме в Шенген за бизнеса и какви ще са ползите, ако станем част от Шенген и по суша? На първо място България губи над 1 милиард лева годишно от това, че не сме приети в сухопътен Шенген. Към тези загуби следва да добавим и пропуснатите ползи, които претърпява транспортният бранш от това, че е принуден да стои да чака на границите. Средният престой за чакане на границата ни с Румъния при Видин е 16 часа, при Руси 11. Това сами виждате как влияе на икономиката на страната и върху цените на стоките. Забавянето на доставките. Да. От направени изчисления, това, което виждаме е, че един транспортен автомобил средно около 250 евро на ден губи в чакане на опашки, което неминуемо влияе върху транспортния бранш и върху цените на стоките. Някаква полза от това, че, както каза господин Гунев, от началото на годината сме в Шенген по въздух и по вода. Имаме ли бизнес толкова по въздух и по вода? Ползата е минимална. Около 8% от износа на стоки за страни от Европейския съюз са по въздух и вода. Останалите 92% са по суша. Стъпка в правилната посока беше приемането ни. Това частично приемане, но то е крайно недостатъчно за бизнеса. Аз ако мога тук да добавя, и тук е въпрос с нашата готовност за сухопътния Шенген, тъй като тези 16 часа не са за гранична проверка на полицая, който е прави за 20 секунди. Това е защото продължават данъчни, митнически проверки от наша страна, от румънска страна, от гръцка страна. Ини кантари, имаше проблеми, кантари, мерят се. Всичкото още не е свързано с Шенген. Това ние сме в митнически съюз и чисто по правилата, нали, би трябвало и тези проверки да се изнесат във вътрешността. Те са в момента там, тъй като инфраструктурата е там. Продължават се строят паркинги за изчакване, нали, някой да се пълнят джобовете на всякакви хора. Дали ако други ден падне, влеземе в Шенген, тези митнически данъчни проверки и паркинги ще отпаднат. Те хората така си го представят. Влизаме в Шенген и все едно, че няма никакви граници, понеже сме го виждали в своя чужбина, минава се от държава в държава. Този понеделник хиляди българи чакаха на гръцката граница да се върнат от Гърция. Не за граничен контрол, който отнемаше секунди, а защото гърците са сложили толове с две лели, които съдат на магистралата и 3 км опашка, която се изминаваше за един час. Смисъла за шенгенското пространство под въпрос заради това, което сега виждаме и от страна на Германия, която затяга, поставя сериозен контрол върху границите си. Поставя ли се смисъла за шенгенското пространство под въпрос? В Германия се дигна малко повече шум от това, което се случи. Реално гледах така интервюта на една магистрала с шефа на германската гранична полиция. Магистралата седи отстрани и колите хвърчат в двете посоки през границата. Те на един паркинг отстрани от време на време проверяват някого. Това беше в миналия вторник, след като всички очакваха, нали, как ще се запушат изведнъж външните им граници. И той обясняваше, че подобен тип контроли ще правят от време на време по различните граници. Там контрол е на... Понеже страните са много интегрирани, въобще не мога да си представят, нали, че ще се върне граничния контрол. Въведе се такъв контрол на принципа на анализа на риска. Т.е. ако имат сигнал за някой или съмнение в някое превозно средство, да го спрат. Аз мисля, че ние от това трудно ще избягаме в един бъдещ Шенген. И дори България да бъде приета в сухопътен Шенген. Ние тук, бидейки на първа линия, където непрекъснато има мигрантски натиск, особено от Гърция,
някакъв тип проверки на принципа на анализ на риска ще бъдат неизбежни. Всъщност голямата подготовка на гранична полиция, която много не се вижда, са така наречените компенсаторни мерки. Т.е. те утре спират да проверяват, но ще съдат на най-различни други места. Дали сили на Фронтекс чакахме допълнителни, не трябваше ли да дойдат? Да, те са тук, но те са на българо-турската граница, тъй като там е основното усилие. Но така наречените компенсаторни мерки, т.е. този тип мерки, които компенсират за това, че ти нямаш истински граничен контрол, те са нещо, което ни предстои да видим колко добре ще сработи и до каква степен ще е необходимо да се правят на самата граница или в вътрешността. Но много страни в Европа в момента най-различни такива допълнителни мерки. От това, че си в Дания, примерно миналата година, си опазват всичките гранични магистрали с камери, където всичко се регистрира, всичко, което влиза и излиза. Холандия прави същото. Тези 8 или 9 държави, които са в момента, са възстановили граничните контроли на този тип на анализ на риск. Той пак позволява, нали, да се движат превозните средства, но... А от икономическа гледна точка ще привлечем ли повече инвестиции? Повече предприятия ще дойдат ли в България, само когато разберат, България вече е в Шенген, ще преминаваме безпроблемно, така че за бизнеса ни е по-добре да се премести в България? На първо място аз смятам, че приемането ни в сухопътен Шенген значително ще облегчи този трафик. Също така, неминуемо ще има икономически ефект и България ще стане много по-привлекателна за инвеститорите. Защото точно наскоро се заговори как транспортните фирми искат да избегнат преминаването през България, което влияе върху нашия имидж. Освен проблема на границите с изчакването, с тези буферни паркинги или частни буферни паркинги, които се създадоха. Новината за това стигна и до останалите европейски страни, като в Австрия беше една от водещите. Ние трябва да избегнем този лош имидж, трябва да започнем да градим по-положителен и инвеститорите да искат да идват тук. Неминуемо от чакането на границите ги отблъсква. Не само да инвестират тук, но въобще да преминават през границите на нашата страна. За момента все пак нямаме нищо сигурно в това дали до края на годината, господин Гунев, това, което започнахме разговора, ще се случи приемането ни в сухопътен Шенген, но направени ли са анализите, ако ни се наложи ново отлагане на сухопътния Шенген за бизнеса? Това какво означава? За бизнеса означава загуби над 1 милиард лева годишно, като най-вероятно те ще се и продължаване на загубите, т.е. струпване на загубите. Да. Ще продължат загубите. Ние от Българска търговско-промишлена палата вярваме, че това решение скоро ще бъде взето и на 10 октомври, както и вие казахте, предложението ще бъде прието и вярваме, че от 1 януари 2025 година ще сме пълноправни членове на Шенген. Има ли още шанс наистина? Казахте, че е много важно да изглеждаме добре пред Европа. И ето Европейската комисия казва, България и Румъния, ние вървим в комплект, са напълно подготвени за цялостно присъединяване. Има ли още надеждата, че наистина на 1 ще се поздравим, България вече е в Шенген, понеже няма толкова време, октомври, ноември, декември, само 3 месеца. Да, времето е малко, а ние отдавна сме изпълнили тези критерии, това не е от сега и на 10 октомври няма да е ново предложение. Ние вярваме, че това може да се случи от 1 януари. За мен анонса на Европейската комисия не е нито... Просто пожелателен. Не, да, те това го правят периодично. Това положителното в този анонс е и това, че унгарското председателство отново ще постави темата на гласуване, което най-малкото създава политически натиск за австрийците да вземат някакво решение. Тъй, че това е положителното, това, че те ни подкрепят или парламент, комисията, всички отдавна ни подкрепят, тъй, че там нищо не... Да, отдавна имаме такива положителни коментари за това, че сме направили всичко до момента, но господин Гунев, излиза ли накрая така, че правим повече, отколкото се изисква от нас, за да влезем в сухопътния Шенген? Защото не веднъж сме повтаряли всички изисквания, ето и наскоро президента го каза, всички изисквания сме изпълнени, трябва най-накрая да се случи този сухопътен Шенген. Да, повече не мисля, че правим. Ние... То повече има ли какво да направим? Освен повече, да се стремим за опазване на границите. Да, повече, но ние там в някакъв смисъл правим повече от това, което би трябвало да се прави, тъй като инвестициите, особено по българо-турската граница, те не са предписани в никакъв
европейски регламент, че трябва да изграждаш огради, че трябва да слагаш камери и сигнално-охранителни системи. Това го няма, нали? Тъй, че това е нещо повече от това, което се изисква, за да охраняваме по-добре тази граница. Това със сигурност. Но иначе от към други някакви усилия не мисля. Това което ние не знаем, е какви са дипломатическите усилия, защото, нали... Господин Гунев, това, че нямаме стабилно правителство, как се отразява на Шенген? Отразява ли се изобщо и после на бизнеса какви са последиците от това, че сме от служебна власт в служебна власт? Приоритетите на служебната власт са изборите. И аз не чувам, нали, премиер, основната задача, министър и така нататък. И това има основната задача и тя отнема голяма част от енергията на едно служебно правителство или на което и да е правителство и съответно това, което остава и като време и като приоритет за Шенген, неимоверно отива на второ място, тъй като основната им задача са изборите. В този смисъл това е едното. И другото е, че смяната на всеки няколко месеца на министри, някакви лични връзки, лични контакти, които те успяват да завържат с политици, те изчезват, нали? Ти имаш вътрешен министър през всеки няколко месеца, премиер през всеки няколко месеца, външен министър даже нямахме, сега имаме. Нали, през 2-3 месеца си ги сменяме. Нали, как да ги, с какви връзки те могат да установят с там австрийски или холандски колеги или с Европейската комисия, така че да има едни връзки на доверие, които да подпомогнат нашето лобиране. Госпожо Славчева, по отношение на бизнеса, тази политическа нестабилност как влияе? Тя неминуемо влияе. На първо място с постоянното вкарване на законопроекти, за които започваме да разглеждаме и след това те биват спирани, защото идва ново правителство. От бизнеса, започвайки да водим преговори с министрите, излагаме нашите проблеми, разказваме и след това се сменя властта и ние започваме всичко от начало. Никога не може един проблем да го докараме до край, неговото решение да бъде намерено. Така че неминуемо това доста влияе на бизнеса също. А има ли инвеститори, които казват, няма да отидем в България, защото те нямат стабилно правителство и тези неща, които вие казахте? Не знаем какви ще са законите, какво ще се приеме, няма ясна стратегия и хоризонт и политика за следващите 4 икономически години. Със сигурност това е един от основните фактори, който влияе на инвеститорите да предпочитат България като страна за инвестиции. Колко добре за бизнеса е, че България и Румъния са в комплект? Дава ли ни това сигурност, че наистина ще се присъединим към Шенген заедно, защото румънците ни догонваха, после ни изпревариха, но пък благодарение, може би, на тях, останахме, така да кажа, в играта до последно? За България добре, че вървим комплект и не смятам, че ние ще бъдем разделени или ще бъдем разглеждани по-отделно, тъй като през последните години се забелязва и значителен търговски обмен между двете страни, което също ще влияе на решението. Така че не смятам, че ние ще бъдем разделени. Господин Гунев, отиваме към финала на нашия разговор. Оптимист ли сте за решението до края на годината да сме в сухопътен Шенген? По-скоро умерен оптимист, тъй като има твърде много фактори, които още предстои да разбереме. Изборите тази неделя в Австрия. Които са от решаващо значение, все пак, да. Много бързо може да ескалира конфликта в Близкия изток, който да доведе до нови такива опасения. Новата комисия, как ще се оформи. Те не са минали още тестовете на еврокомисарите, дали ще останат те, да, така да кажа. Дали те първа ще са те. От Франция така доста притеснителни са и там те искат едва ли не ревизия на новия пакт за миграция, който аз съм съгласен, че е доста така неамбициозен и практически не спира миграционните потоци. Той там имаше много въпроси, това пакт за миграция, дали ще ни връщат бежанци, кои минали, къде регистрирани, знаете какво да се случва. Да, и както видяхте, още не са тече. Още много неща под въпрос, очакваме да видим дали ще бъде взето това положително решение за България да станем част от сухопътния Шенген.